на Minecraft Hunger Games. Аз съм Любо Попел. Извинете, че казах истинското си име. Малко лагва. Малко. Така на Iron X. Да ми Iron брадва. Да. Супер. Се облечам мизерната броня. Омага. Черна. Не, добре. Си изчезва. Но не, хочу на PvP-то. Аз не съм си облекал бронята. Съм почти фул броня. Само едни обувчици ми трябват. Така, това е втория епизод на Хангъра. В сервера, който ще остава в описанието. Сериозно доста як. Без никакви базици. Евентуално без базици. Всеки ден мисля да снимам по един клип, който е 10-15 минутки. Ако следите канала на Velke19, ще видите как играя в PvP България. Не знам как е намерил сервера за телефон. Играя без джойстик, но нека му да се играе. Така търсим някой кил да съберем. Тъй като помните, другия епизод, който качих вчера, беше провал. Вижте, има някакви мостове. Смятам да отида там. Освен ако някой не ме убие. Има 6 минути до дейтмач. Много ясно ще ме убият, защото ми лаги много. Това не е оправдание, хора. Вие даже ще видите на клипа. Сигурно не мога да се кача на планината заради този лак. Не мога да го оправя. Пишете в коментарите на клипа как да си го оправя. То е доста трудно да играеш такъв лак голям. О, не, взех си дефалт демидж за нещо. Ако някой дойде, може да ни убие. А ние не искаме това. Тъй, че... Опс, извините. Нах мобузаин. Опа. Там има някой да PvP. Нека да се скрием така. Има ли някаква храна, да. Пет минути за дейтмач. Сега не е страх да излезнем. Дали да се пробвам с PvP на него. Ако умрем, какво ще направим, не знам. О, то сопа. Край. Ще го разкатая. Чувствате се рефрешнах, дами и господа. Това е лошо. Много лошо. Сигурно някакъв супероп. С дъма брони. И разни такива ще ни кил. Хора, отиваме към спавна да се бием. Не съм такъв бузлучак. Не, всъщност ще изчакам в дейтмач. Той да бъда последния оцелял. Там да съм от последните. Както виждате, чест. Охо, имаше доста добри неща.
Взе, че късмета ни провървява, освен лак. Той лак е ясно, че ще загубим. Как вече се облякохме. Има 6 човека в игра. Охо, айрон наградник. Потърпите, хора. Поне малко. Толкова ще го направя 10 минути и след това ще се опитам. Поне ще се опитам, не че ще го правя. Ще се опитам да оправя лага. Ето не е никак малък. На 2 минути, значи. Надявам да не се избиеме с някой. Опа! Виждам някой. Виждам ник. Слаб. Убихме го. Доста добре. Така. Тук не събрахме един кил. Охо, вече сме в айрон. Дами и господа, в айрон. Само няма айрон меч. Дали пък имам айрон броня и айрон брадва, която мисля, че се равнява на айрон меч. О, не, мисля, че идва някой. И тогава ще се скрия тук. Ще се оглеждам. Някой ще искам да остана. Следните оцеляли. Тази игра мисля, че ще мине доста бързо. Но ще гледам да бягам на дъма. Те ми гледат мача. Ако не разбирате. Но с такъв лак май няма да мога да спечелим. Ние няма да можем. Това е ясно. Този чест имаш един диамант, ако намерим още един. Ето, стигнем до 9 мача. Има 2 секунди, една, почнахме. Кой срещу кой? Опа, тези са слаби. Слаби са. Оп, за. Ама има още един Сайран брат 2, който ще ме килне. Това само мен бият. Аз съм най-силния. Не бе. Да почакам да се избият. И да, хора, аз умрях. Не бях третия оцелял. Така е вървам. Сплив. Не ми се игра сплив. Този епизод ще ви покажа един трик на джампа. Не мога да ви го покажа, не мога да излетам заради този лак. Ето от този блок мога да дойдете на този. Или пък ако искате да ви е по-лесно, ето от тук трябва да скачате така. И ако дойдете тук и сте по-добри, може да скочите точно там на онова. На това тук. Това е доста трудно. Админа мисля, че трябва да го оправи, защото знаете. Виждате, тук има някаква къщичка, където се събират хора. Ето, welcome to Minifin. Тук има вилиджери. Ето виж. Може да си го прочетете. Може да влезете тук при тях, мисля. Не може. Трябва админа да го направи, да може. Може. Не може. Това са туалетните. Аз в кой туалет навлезнах бе?
Това какво е? Сори да ресторанческа. What? Какво? Оле, майко. Толкова много лаги, защото има доста хора в сървъра. Това мисля, че е Фреди. Дали ще мога да го джампа там? Да не успея. То ми лаги много яко. Да, ясно е, че няма да успея. Сега ще ви покажа сървъра. Да го разгледате. Доста хубав, има доста места по спална. И затова мисля, че лага също толкова много. И заради хората или и заради това. Така сега ще ви го покажа. Не трябва да си регистрирате или да не се. Трябва да влезете само в сайта. Пишете saga.obsg.net в интернет и влизате в първия линк. Сега там е Survival Game, до което сега игра. Тук е The Walls, който още не работи. Робакови. Тук е Splifa, той е доста готин. И Skywars. Мен лично най-много ме харесва Skywars и Splifa. Като не е толкова голям избор. Да. Мога да ви покажа и други тайни входове. Ама не са чак толкова тайни. Мисля, че почти на всяко има дупки. Ето тук има. Само да се събирате и там да се правите каквото искате. Мога да минете тук и да наблюдавате как джъмпат хората. Ето така. Идвате тук. Ето така, полияните. Скатерите. Се правите на Тарзан. Макар че и да не сте. Теребека сервер е супер як. Мога да снимаме на други. Какво? You been idling on the server for too long. Добре хора, смятам, че ще е това за клипа. Друг епизод може да не го правя утре. Лайквайте видеото, сабскрайбвайте, коментирайте. Дано клипът ви е харесал и чао!